сам, защото край реката ще сме пак. Точно както го нарисувах. Затегнете коланите за щуро приключение. Ние мечетата следва по Cartoon Network. Помниш ли сънищата си? А кошмарите? Мислехме, че кошмарът е приключил, но сега нов ужас нахлува в света на будните. Затова не забравяй да гледаш новия сезон на Lego Dreams Нощта на нощната вещица. Днес от 17:30 по Cartoon Network. Това е Cartoon Network. Това е Cartoon Network. И това е Cartoon Network. Още една слънчева експлозия. И това. И това. И това. И това. Както и това. Със сигурност и това. Това е твоят Cartoon Network.